На пръв поглед кишът е просто префарцунен омлет, но както хората са казали, дяволът е в детайлите. Макар и с много по-впечатляваща визия, аз искрено смятам, че това ястие изисква по-малко умения от тези необходими за направата на един хубав омлет, тъй като това е една от тези рецепти, при които крайният резултат е много по-добър от съставните му части. Хрупкаво, многослойно маслено тесто, направено от само две основни съставки и пълнеш от пухкави кремообразни яйца, обогатени с млечни продукти и добавки по ваш вкус и избор. Това представлява един киш, а вариантите и комбинациите от продукти вложени вътре са безкрайни колкото вашето въображение, така че айде да готвим! Започваме с направата на маслено тесто, което не може да е по-лесно, защото има само две основни съставки, към които ще трябва да добавим само малко сол и вода. Започвам като си нарязвам 100 грама масло на средно големи купчета. Нарязаното масло, както и 40 мл вода, е много важно да сложите в хладилника за 30-40 минути или в фризера за 10 минути, тъй като тези продукти трябва да са доста добре охладени, когато започнем да правим тестото, за да може да получим правилната консистенция. Когато това време измине и сте готови да си приготвите тестото, може да направите това най-лесно чрез пасатор, като за целта просто хвърляте вътре охладеното масло, последвано от 125 грама брашно и щедра щипка сол. Смесете продуктите, като пулсирате 10 на пъти острията, като благодарение на студеното масло трябва да получите смес, която да наподобява едри трохи, които реално представляват парченца масло, покрити с брашно. Това е основата на нашето маслено тесто, като за да се превърне в истинско такова, му липсва да прибавим само охладената вода и отново да пулсираме острията няколко пъти, докато получим рунливо, но все пак леко лепкаво тесто. За да го оформите, си поръсете плота с малко брашно и сипете всичко от пасатора, без острието разбира се, след което с помощта на още щипка брашно отгоре помесете тестото за 10 на секунди, колкото да съберете всичко заедно и го оформете с ръце в диск. Изчистете си плота, вземете лист стреч фолио и опаковайте тестото, като отново го притиснете добре, сложете го да се охлади за 30-40 минути в хладилника или 10 минути в фризера. През това време можем спокойно да си подготвим останалите продукти за киша, като обикновено се прави комбинация от някакъв вид лук, някакъв вид месо и някакъв вид сирене. Тъй като сега е пролетно време и има изобилие от свеж зелен лук, днес реших да използвам някаква стръка зелен лук, който просто трябва да нарежа на дребно. Ако правите тази рецепта в друг сезон, може да ползвате прас или бял лук, но тях препоръчвам да запържите за няколко минути на тигана, след като ги нарежете и преди да ги сложите в киша, иначе ще останат леко сурови. Що се отнася до месото, днес реших да ползвам малко бекон, но често бихте намерили тази рецепта с шунка, но вариациите тук са отново безкрайни, така че използвайте колбас или пушено месо по ваш вкус. Ако правите рецептата с бекон и стар лук или прас, препоръчвам да ги запържите заедно, за да може да ползвате мазната от бекона, за да придадете още дълбочина на вкуса. Вариантите за сирене са още повече, като класически французите си предпочитат техните сирена, като гриер, бри, синьо сирене и така нататък, но може да ползвате всякакви видове кашкавал, прясно, козе, пушено и топено сирене за тази рецепта. Аз ползвах кашкавал. Щом тестото ви е добре охладено, го изведете от хладилника и поставете върху добре набръснен плод. С помощта на точилка трябва да го разточите в диаметър малко по-голям от формата ви за тарт. Разбирам, че това е малко специфичен съд за едно българско домакинство, така че ако не ви се намира, най-близкото нещо, което сигурно имате някъде из вас, е форма за чизкек или алтернативно малка кръгла тавичка. Единствената разлика е, че ако ползвате тава без изваждащо се дъно, ще трябва да сте една идея по-внимателни, когато изваждате готовият киш, ако не искате да го щупите, но дори това да стане, на кой му пука, нали? Трябва да го разрежете така или иначе. Използвам момента да ви напомня, че всички необходими съставки и техните количества може да намерите в описанието на видеото, а пълната писмена рецепта е достъпна за всички членове в Patreon. А ако съдържанието, което гледате, ви харесва, може да оставите пълно палче нагоре, да пишете коментар и да се абонирате за канала, за да виждате повече подобни видеа. Премествам си тестото във формата, като го повдигам леко и притискам по краищата, като няма да изрязвам допълнително тесто сега, ще го оставя да се изпече, защото реално няма да му намеря приложение, а така ще мога да си ги изрежа и хапна след като е готово. Време е за основното печене на формата за киша, като преди да я сложите във фурната, препоръчвам да покриете тестото с лист алуминиево фолио. То хем пази тестото от това да не загори и хем помага с печенето заради директния контакт с вътрешността на тестената черупка. Печете така за 25 минути на 200 градуса, след което извадете от фурната, премахнете фолиото и допечете за още 5-10 минути с включен вентилатор. Не се притеснявайте, ако тестото се надуе малко, ще спадне след като горещият въздух се изпари. Докато чакате тестото ви да се изпече, може да си подготвите и яйченият пълнеж, като за целта в купа си чуквате 6 яйца, към които трябва да прибавите равни количества прясно мляко и готварска сметана, както и щедра щипка сол. В зависимост от големината на формата ви за печене, може да намалите или увеличите количеството на пълнежа. Аз ползвах средно голяма форма за тарт,
Като това количество пълнеж ми останаха към 2 черпака, но това не беше голям проблем, защото просто си добавих малко брашно и си направих 3-4 палачинки. Разбъркайте всичко добре и оставете на страна, а щом тестената основа ви е готова, започнете да я пълните, като редувате да слагате от нарязаният лук и месо. Щом понапълните формата, поръсете всичко с подготвеното сирене и залейте с няколко черпака от яйчената смес, докато формата се напълни плътно. Намалете фурната на 180 градуса и печете за 25-30 минути или докато хване хубав златист цвят и яйцата са сготвени, но все още имат съвсем леко клатене на сместа като твърдо желе. Готовият киш оставете да изстине за 15-20 минути, като след това, ако сте кулинарен блогър, може да изрежете висящото тесто от страните на киша с помощта на зъбен нож. След което си изведете киша от формата, полюбувайте му се и си отрежете парче с сигурни и бързи разрези, за да не натрушите кората. Хрупкава златиста коричка, сочен кремообразен пълнеж и добавки по ваш вкус и избор. Това е едно от тези ястия, които няма да си приготвите всеки ден, но когато решите да го направите, винаги е празник за сетивата. Благодаря ви, че гледахте днешното видео и до скоро!